Стаи и удобства. Всяка стая и студио с гледка към морето и собствен балкон. Те са проектирани и изпълнени в средиземноморски стил, така че да ви осигурят максимален комфорт, удобства и всичко необходимо за приятно лятно изживяване. Климатична система управлява се чрез табло за управление до вратата, персонална Wi-Fi мрежа с парола за всяка стая, както и обща Wi-Fi мрежа за общите части на целия комплекс. В някои стаи гардеробите са отворен тип без врати в средиземноморски стил, за да се избягва задържане на влага. Кафе-машина с комплимент 4 броя капсули кафе, които се презареждат ежедневно, и комплимент вода при пристигане на гостите. Ежедневно почистване на стаята и вечерна подготовка. Вечерната подготовка включва презареждане на консумативи, ако има нужда, освежаване на стаята, приготвяне на леглата и спускане на завесите. Карти за хавлии за плажа. Хавлиите се подменят с чисти ежедневно при хостесата на плажа. Плаж и съоръжения. Плажът пред Олив Вилас е разположен на южния подветрен бряг на Буджака. Поради това е тих, плитък и изключително чист, покрит с златист, фин пясък. Шезлонгите и чадърите на плажа са безплатни за наши гости без изискване за консумация. Предварително може да направите резервация за чадъри при нашата хостеса на плажа или на посочения телефон. Резервациите за чадърите на плажа се пазят до 11 часа. Нашият външен басейн е отопляем и солен, с добавени минерали, магнезий и сол от мъртво море, които спомагат за намаляване на мускулното напрежение и за намаляване на умората. Магнезият спомага за хидратиране на кожата, намалява възпаленията. Достъпен е от 8 до 19 часа. Поддържа се постоянна температура от 29 градуса, така че дори да дойдете в началото или края на сезона и морето е студено, басейнът може да се използва. В зоните за релакс около басейна има разположени чадъри и шезлонги с възможност на гостите да си поръчват лека храна и напитки. Храна и напитки. Разполагаме с ресторант и плажен бар в партньорство с една от най-добрите вериги ресторанти за морска храна в България. Можете да се насладите на кулинарно разнообразие и изобилие от вкусове в ресторант Немо. Разполагаме с чадъри, комфортни шезлонги, матраци и пуфове, които предоставяме на гостите на хотела без ангажименти за консумация. Само за външни посетители е срещу консумация. Можем да организираме събития, семинари и сватби. Закуската е от 8 до 10:30 часа на блок маса в ресторанта на плажа на тераса с морска панорама. Работното време на ресторант Немо за свободна консумация е от 10 до 23 часа. Паркинг и достъп. Безплатен паркинг по време на целия престой за нашите гости. При първоначално влизане се взима билет и се валидира на рецепция за целия престой. При повторно влизане на паркинга, бариерата се отваря автоматично по номер на автомобила. Не е нужно тегляне на билет. Паркингът може да се ползва от госта и след освобождаване на стаята до 20 часа в деня на заминаване, допълнителни 8 часа след освобождаване, за да се насладят дълго на плажа гостите, ако желаят. Разполагаме с зарядна станция за електромобили, която е напълно безплатна за нашите гости. СПА. Термална зона в СПА. Финландска сауна, инфраред сауна и парна баня. Използват се безплатно с предварителна заявка на рецепция. Работно време СПА от 9 до 19 часа. Масажи и уелнес процедури срещу допълнително заплащане. Специфика на комплекса. Олив Вилас не е хотел, а бутикови морски вили, съобразени с екозоните на Буджака. На Буджака на първа линия не е разрешено и няма хотели. Вилите ни са с директен достъп до плажа, без да се налага да се пътува, да се пресичат пътища, алеи или пътеки, и е само на 40 и 3 стъпала в комплекса. Намираме се в 5 природни защитени зони и една археологическа зона. Комплексът е разположен в уникален археологичен и природен феномен, част от древния град Аполония с много древни археологически паметници, както и попада в няколко защитени зони и резервати, част от които са Колокита, резерват Пясъчна лилия, Вия Понтика, пясъчни дюни Каваците, Бакърлака. Колокита е защитената зона, която обхваща крайбрежието на Буджака, включваща многообразна флора и фауна, уникална като ландшафт. Намираме се на 200 метра от резерват Пясъчна лилия. Единствено тук в България расте уникалното морско пясъчно цвете – пясъчна лилия. Тук минава и Вия Понтика, вечният път на миграция на птиците.
Бъкърлъка – естествено местообитание на хагерово лале и други защитени и редки растителни видове, забележителен ландшафт и скали. Пясъчните дюни са разположени по целия плаж и започват на юг на 350 метра от нас. Попадайки във всички тези защитени зони, има редица ограничения и забрани за строителство на брега и крайбрежието, като забрана за използване на бетон, желязо и тухли. Поради това нашите тераси към плажа и ресторанта са изработени от дървени греди, за да защитаваме плажа и природата. Използвани са над 1700 дървени греди, всяка около 100 кг, носени на ръце за укрепване на брега. Липсват асансьори и механични подемни устройства към плажа поради екорегулации. Достъпът до плажа и ресторанта е по дървени стълби около 43, описано е в условията за настаняване. Архитектурата и стилът са вдъхновени от островна Гърция – бяло, естествени материали, светлина и пространство. Комплексът разполага само с 40 помещения, за да осигури комфорт, спокойствие и персонално внимание. Локация и околности. Плажът Немо Олив Бич е на най-чистата плажна ивица по Южното Черноморие Каваци, която ви дава възможност да се насладите на финия и мек златист пясък. Има международното отличие Син Флаг, най-престижната награда за чист плаж, чисто и безопасно море. Тя оценява плажовете по тяхното качество на морската вода, чистота, екологичност и безопасност на брега и крайбрежната зона. Поради това, тук до нас е бил построен детски лагер преди 70 години, функциониращ и до днес в автентичния си вид. Целият залив е с 2,6 км пясъчна ивица, подходяща за дълги разходки. Намираме се в сърцето на природата, сред птици, редки растения и гледки. Забележителности в района – Стария град, старинен Созопол, Южната крепостна стена и Стражевата кула, яхтеното пристанище, средновековната църква Света Богородица, археологическия музей Остров Свети Йоан, замъка Влюбен във вятъра в Равадиново, резерват Ропотамо, Бегликтаж, бич клубове и заведения плаж Каваци, Ексе, Каво, Нуар, Верано, Ел Тубо, Дог енд Дог. Лидъл е на 700 метра от комплекса. Екипът на Олив Вилас ви благодари, че избрахте нас. Насладете се на приятна ваканция. Лук.